Продължаваме с темата история и политика, т.е. как се пише историята във връзка с политиката, по-точно с геополитическите цели на тези държави, които са създадени отдавна между първите европейски държави, които са си извоювали статута на велики сили и не само на тях, но и на други, които са второстепенни, но все пак играят роля на някакъв фактор по отношение на други общности. И видяхме как става това по отношение на Албания и по отношение на Финландия. Албанците, които са разделени най-напред религиозно и разбира се също така и езиково по отношение на двата говора на гегите и на тоските, постепенно се консолидират политически и особена роля тук, казахме, че играят външни сили, Австро-Унгария на първо място, но не само тя. И през няколко етапа накрая стигнахме до там да констатираме, че албанците днес имат една стабилизирана, хомогенна културно-национална идентичност. Не е така обаче в България. Първото българско царство от 9 век става, образно казано, люлката на православно-славянската цивилизация. Българската народност се изгражда като такава в продължение на няколко века. А ето, че сега нещата съвсем не са така, ако сравним България с Албания. И затова сега ще обърнем внимание на някои, на пръв поглед, отдалечени от политиката обстоятелства и фактори, но които са политически в смисъла на Карл Шмидт. В понятие за политическото Карл Шмидт казва, че политическото няма своя предметна област. Това е степен на асоцииране и дисоцииране на хората на основата на етнически, културни, религиозно-културни, икономически и прочие основи. Тоест политическото е динамично понятие и в определен смисъл е генетично понятие. Защото мобилизацията политическата става на първо място на основата на това, което наричаме национална идентичност. А най-точно е да кажем исторически формирана културно-национална идентичност. Значи трябва да кажем сега, че отношение към политическото и връзка с политическото имат и определени религиозни и културни явления, които в крайна сметка при оформиране на политика могат да оказват влияние, тъй като определени фактори могат да съдействат за продължително натрупване на представи, които вече можем да наричаме стереотип, културен стереотип. Ако по културен път в продължение на дълго време се изгражда културен стереотип по отношение на не на българите, а по отношение на името българи, на етнонима българи. Т.е. по отношение на един въображаем българин, то тогава и интерпретацията на събитията, в които се вписва, включва и в които може да бъде въвлечена България, ще зависи в определена степен от тези стереотипи. В същия смисъл, в който Мария Тодорова описва, обяснява, анализира това по отношение на Балканите, изобщо в книгата си Балкани, балканизъм. Тоест, както може да има балканизъм с негативна оценка или гледна точка, която натрупва негативни конотации върху името Балкани, така може да има в частност върху един субект на Балканите България. И сега точно това ще правим. В
исторически план ще видим как се изгражда един културен стереотип за българина, в кавички казвам, защото става дума за въображаемия българин. Превеждам заглавието на един бългийски историк, Раймон Детрес, имагинерния българин. Но независимо от Раймон Детрес, аз съм писал по този въпрос в една книга със заглавие Троянския кон, опит за психоисторически анализ на българския политически радикализъм, където съм цитирал източник, български автор, известен български автор от миналото, и ще стигнем до него по-нататък. И започвам да цитирам собствената си книга, която току-що представих. Още при първия досег с Византия племето, носещо името българи, е характеризирано от Теофан изповедник като мръсен и нечист народ. Това се отнася до религиозното изповедание, има морално-религиозен смисъл. Но и по-късно, много след християнизацията на България, тя си остава областта на варварското, в кавички. Дори народните пастири с висок свещенически сан суетно се оплакват, че се били оварварили, в кавички, сред българите. Охридският архиепископ Теофилакт, а след него и Димитър Хоматиян, заемал същия пост. В началото на 15 век солунският митрополит Симеон се захваща да разобличава ересите, преди всичко богомилството, в самия разгар на злощастната съпротива срещу османските турци. В своето съчинение той казва, че нечестивците, по-лоши от дявола, наричали дявола на варварски език на страната си Топак. Но още преди това се случва нещо уникално в границите на европейско-християнския свят. Разпространението на дуалистичните ереси на Запад налага етнонима българин, бугър, това е неговото звучение, и вариантите му, като синоним на катар, носител на дуалистичната ерес и символ на бунтар, отстъпник. Албигойците биват наричани ония от България. У Матей Парижки четем: тях той наричаше с народното име бугри, независимо от това, че са патарени или ювиниани, или албигойци, или осквернени от други ереси. Става дума тук за Роберт Бугър, бивш еретик, както показва и прозвището му, станал правоверен според думите на Матей, обвинител, чук и отявлен враг на еретиците. Според етимологическия речник на Блох фон Вартбург от 1968 година, името Бугър е споменато без злоба през 1162 до 1201 година. Но след поражението на латинските рицари при Адрианопол, то бива допълнително натоварено с негативни конотации от морално-религиозен характер и бързо деградирано до парола, до сигнал за преследване. Бугър става знак оценъчен и предписващ, знак с атрофирала познавателна функция. С такова значение се явява и в художествените текстове. От поезията на френските трубадури до Волтеровия Кандид. Ето как звучат някои стихове от кралските сказки, например. Щом дружиш такава гад, всеки ще те срещне с хлад. Бугър ще те смята и безверник, и развратен. В същото време кралският закон постановява къщите и наследството и покъщнината на Богра да преминат в ръцете на краля. Според Жак Гандбьов, главен редактор на френския вестник Le Républicain Lorrain от 26 март 1971 година, т.е. това е съвременен вестник, докато в Северна Франция името Бугър е свързано с позор и срам, понеук се превръща в термин за внимание към нещастния, в нежна жалба за страдащ човек. Такова значение има то в Окситания, където през 13 век се разгръща ереста на френските катари. Сведението до тук, което прочетох, вземам от Владимир Топенчаров в книгата му «Две жарави, един пламък», издадена в София 1974 година. В статия, публикувана във вестник Култура
1995 година, брой 24, белгийският професор-българист Раймон Детрес пише за ролята на някои литературни произведения в тиражирането на този културен стереотип, на този негативен образ на българина, който той нарича имагинерният българин. Най-ранната творба с имагинерни българи, според него, е Волтеровия Кандид. Този факт е известен, но ще го припомним. В глава 3 Волтер описва свирепата разправа на българите с племен, наречено от него абари, изгорени села, купища трупове, изнасилени и изклани жени и деца. Сред тях и Кюнегонд, любимата на Кандид. Цитирам автора, Волтер. Тя бе заклана от български войници, след като бе изнасилвана колкото пъти бе възможно, пише Волтер. Жестокостите, описани от Волтер, са били разиграли по време на съвременната нему 7-годишна война. А българите тук са алегория на прусаците. Страната на тези българи в романа на Волтер граничи с Холандия и Вестфалия. Абарите пък алегорично въплащават французите и впрочем не са по-добри от българите, пише Раймон Детрес, след което добавя. Като алегоричен народ обаче не абарите, а българите направиха литературна кариера. Затваряме кавичките. Коментар малко тук. Абарите, възможно е да е взел етническото име аварии. Но от друга страна пък етническото име българи може на Волтер да не му е било известно или да се мисля, че то е съществувало някога и вече не съществува. Така или иначе, това са двете имена, които са алегории за французи и прусаци. Нататък в статията си той проследява една насока на тази кариера. Почти 150 години след Кандид, имагинерните българи се появяват отново в сюрреалистичния роман на Анри Мишо «Някой си плюм». Тези българи са олицетворени на чуждото. Те са съмнителни и застрашителни и предизвикват радикални предохранителни мерки. Ето какво се случва в романа. Кавички. И стана така, че тръгнахме да се връщаме обратно и сбъркахме влак. И взехме, че се настанихме при една купчина българи, които все шаваха напред-назад и дрънкаха не знам какво си помежду си, та ние решихме с един семак да сложим край на всичко. Извадихме се револверите и ги изпозастрелихме. Опушкаха ми ги, защото не ни вдъхваха доверие. Наистина бе по-добре предварително да ги извадим от строя. Що се отнася до тях, те май бяха много изненадени, но можеше да имаш вяра на българин. Затваряме кавичките. С антимилитаристичната си пиеса «Оръжието и човекът» от 1894 година, Джордж Бърнард Шоу въвежда имагинерните българи в английската литература. Тук, слава Богу, те не извършват убийства и изнасилвания, а са обект на подигравателни подмятания за липса на телесна хигиена. Главното тук е, че тази пиеса е моралистична. С нея Шоу се противопоставя на романтичния идеализъм и милитаристичното псевдогеройство. Неговата цел не е била да заклеймява конкретна война. Поради това персонажът трябва да бъде достатъчно универсален, за да се отнася до всички хора и войни, но все пак да притежава и известна конкретност. В първата редакция на пиесата Шоу оставил имената неназовани и търсил просто някаква война с една картечница в нея. Затварям картечница, това са негови думи. Просто някаква война с една картечница в нея. Това са думи на Шоу. Според неговия собствен разказ, той отишъл при Сидни Уеб с молба да му намери подходяща война. Кавички. Уеб прехвърли за 2 минути всички войни в историята и ми каза, че това, което търся, е сръбско-българската война. След това прочетох в годишника на тази война един репортаж с модерна железопътна карта на Балканите и попълних имената. Става въпрос за топонимите, а имената на персонажите са изцяло български.
Българите очевидно са извънредно подходящи за целта, отбелязва Ремон Детрес. Като единствен народ, който хем реално съществува, хем е съвършено непознат, и който хем е съвършено непознат, хем пък въпреки това се радва на лоша слава. Малко ще добавя сега нещо. Главните герои, там има един капитан Петков. Неговата дъщеря, струва ми се, че се казваше Райна, доколкото си спомням. Тази пиеса съвсем наскоро прочетох в медиите, че ще бъде поставена на българска сцена. И нека по-нататък, когато завърша, ще добавя това, което е заключение тук на това, което по-нататък ще прочета. Няколко години преди шоу от емигрантите българи се възползва и нидерландския писател Лудевайк ван Дайсел. В сатирата си Българско литературознание от 1888 година авторът коментира творчеството на трима български дворцови поети с имената. Вижте сега какви имена. Кравачкики, Старислав и Тапла. След като дава и примери за използване на имагинерния българин от съвременни нидерландски писатели, Ремон Детрес задава въпроса: защо тъкмо българите направиха тази кариера като метафора на непознатото, чуждото, свирепото, примитивното и така нататък? Неговият отговор е, че утвърждаването на този стереотип започва с протоколите на Инквизицията и продължава с натрупване на негативни конотации през следващите векове. Протоколите на Инквизицията, разбира се, не са малко, и там името Бугър присъства. То остава и в френски език. Остава във френски език за обозначаване на нещо, което е в ценностно отношение негативно, което е присъщо на ниските социални слоеве и то на най-лошите измежду тях. Не, разбира се, на дребната градска буржуазия. И затова по време на Френската революция един от радикалните якобинци, Жак Ебер, който издава вестник Ле Пер Дюшен, се обръща към своите читатели в началото на всяка статия, която пише. То е нещо като, както казваме днес, изпълнява функцията на колумнист. Обръща се с тях с тази дума. Обращението ме: о, Бугър, вие така и така и така и така бяхте мачкани, ограбвани, експлоатирани и прочие, и прочие. Тоест той се обръща към най-ниските социални слоеве, които поддържат якобинците. Тоест преобръща значението на думата Бугър от негативно, той му дава положително значение. Ще продължа още нататък. Широко вариращото значение на името Бугър в страни като Франция и Холандия напомня и за социологизацията на етнонима българин през османския период. Тоест, ако със средновековието имаме един негативен стереотип, изграждан в някои западни култури, по-нататък такъв негативен стереотип, разбира се, идва от това, че българите попадат в положението на религиозно дискриминирани и политически деградирани хора. Значи, ако за мюсюлманите името българин означава гяур и на второ място рая, за едноверците ни гърци българите са орачи и копачи, остават си варвари, селени.
Дори нещо по-лошо. В автобиографията си Григор Пърличев разказва, че не обичал своите съученици гърци и обяснява защо. Когато костурските майстори вървяха к вечеру пред университета и си говореха български, те казаха: ето минават воловете. Всеки по-образован и по-богат българин се легитимира като Елин, в кавички, разбира се. Златко, родолюбец, Елин от Гаврово. Според едно свидетелство на Раковски за ктиторски надпис в някаква църква. Да бъдеш родолюбец през 19 век е похвално. Чест е също така да си гавровец, този град има специален статут. А да бъдеш ктитор е особено достойно. Но да си българин е вече нещо друго. Българин не значи гражданин и почтен човек, в кавички. Това пренебрежение поставя българите в онова незавидно положение, пише Петко Рачев Славейков, с онова незавидно положение са негови думи, защото с страх и срам да изговаря името си, защото с страх и срам да изговаря името си, като е мисъл, че то му докарва омразата и злобата, смехът и презрението на по-горните от него. Ще прочета това още веднъж, за да завърша тази мисъл именно. Това пренебрежение поставя българина в онова незавидно положение, защото със страх и срам да изговаря името си, като е мисъл, че то му докарва омразата и злобата, смехът и презрението на по-горните от него. Точка. Така. Кой ще поставя пиесата? Оръжието и човекът. Джон Малкович. Джон Малкович е поставил тази пиеса, антивоенна пиеса Бърнард Шоу, преди няколко десетилетия и, както пишат нашите медии, имала посещение, била, така да се каже, успешна постановка на Малкович. Сега въпросът е защо тя е получила такава висока оценка, както казват тук нашите хора. Дали заради Джон Малкович, дали защото това съответства на културен стереотип, който е изграждан отдавна, много отдавна, преизграждан, допълван, включително и в периода на тоталитарния режим, когато българин, няколко души българи, бяха свързани с атентата срещу папата. Това днес никой не може да каже. Във всеки случай, не знам дали, това вече е чисто мой коментар, не знам дали директора на театъра, в който ще бъде поставена тази пиеса, ще напише някакво либрето, нещо подобно, нещо от този тип, нещо като въведение. Ето в този смисъл. За това, че става дума за културен стереотип и става дума за едно съвсем произволно, ненасочено към българите действие на автора на пиесата, на който му трябвало някаква война, която да обобщава всички войни, но все пак да има нещо конкретно в нея. И тук се явява сръбско-българската война по препоръка на негови двама приятели, т.е. по-скоро на съпругът на Сидни Уеб. Те са едно семейство, което има интереси към Балканите, наблюдавали са, писали са за Балканите и така. И сега, когато по-нататък някой пише историята на България, ценностните гледни точки си пробиват път дори несъзнателно. Те се налагат дори несъзнателно при най-добри намерения от страна на автора. А по някой път автор няма нито добри, нито лоши,
намерение и просто казва нещо в една статия. Ние вече четохме малко част от една такава статия на италианският политик Габриеле Инверници, който пишеше там за българският и югославският дипломати. И там напомням какво го казваше той. Дългите години на дипломатическа служба не бяха успяли да облагородят присъщите му черти. Така, възможно е този човек да не има много благородни черти. Понякога срещаме хора с не особено благородни черти, които в морално отношение превъзхождат други, които имат много по-изтънчени, облагородени и цивилизовани черти. Но той пише статии и пише така. Разбира се, че във Франция думата бугър съществува. В писането на история обаче това има значение, особено когато в тази страна, в съответна страна, има и българи емигранти, които по един или друг начин се приспособяват към гледната точка на непосредствено обкръжаващата го среда и на цялата политическа и идеологическа конюнктура, в която е поставен. И тук вече следва следващият момент при писането, при оценяването на исторически събития, на миналото. А тук престича оценката към настоящето, се възприема една гледна точка от самите нас, от самите българи, от някои българи още по-точно. Тоест, от някои българи се възприема гледната точка, външната гледна точка, която тях ги издига в собствените им очи и същевременно принизява народа, към който те принадлежат, защото той иска да избегне, да цитирам Славейков тук, омразата и злобата, смехът и презрението на по-горните от него. По-горните, престижните, имат тази привилегия, че без да се стараят много, без да превъзхождат някои други хора около тях, те демонстрират чувство за превъзходство. Ама непоклатимо чувство за превъзходство. Като по-горни. И по този начин успяват да поставят хора, които чисто индивидуално, по индивидуалните си способности, таланти и така нататък, да ги поставят по-ниско от себе си. Това става в областта на знанието. Това става и в областта конкретно в историческото поле. Когато някой отива да учи история в Англия, отива да учи история в Лондон, отива да учи, завършва, взема диплома и след това трябва да пише за българската история в периода на Втората световна война до края на Втората световна война. И тук вече какво друго може да направи, освен да се настани спокойно и уверено, самоуверено дори бих казал, в фотоела на британски историк, който и да е той, и да започне да гледа на събитията от тази гледна точка. Без дори да мисли, че прави нещо, което трябва да бъде поставено под въпрос, самото му действие трябва да бъде проблематизирано. Тоест, в онази картина, в която той ще разглежда, да постави своето място, самия себе си да постави там. И след това да пише. Това е трудна работа и не е за всеки. Но така или иначе, тук започват най-често. Какво следва тук, когато някой пише история, след като е взел изпит по английски, отишъл в Англия, учил в Англия, завършил история и след това се взел с изследователска дейност. Следва, разбира се, това, което е писано и от други хора преди него,
но не с тази с този престиж, който е присвоил с мястото, откъдето говори. И тогава пък читателите четат и казват, това е писано в, да кажем, в Англия или още по-конкретно. В Харвард е писано това. В Оксфорд е писано това. Четох, не по-точно, слушах едно предаване на един македонец, който същевременно пише в Свободен печат. Свободен печат пише той. Айде не му казвам името, въпреки че мога да му кажа. Първото му име е като моето, само че е в умаленията му форма. И говори за история. И той в един момент коментира с такова самочувствие високомерно и каза, каква е история? История имаме само в Оксфорд и Харвард. Значи, ние, балканските и българските историци, вече сме предварително шкартирани, защото не сме от Оксфорд и от Харвард. Това е, разбира се, драстичен пример, който давам, но има други, които не се изявяват така категорично и драстично по този начин, по който македонският журналист го прави. То беше във връзка, трябва да кажа, връзка с българо-македонските отношения. И разбира се, много е лесно да бъдат игнорирани аргументите на някой български историк с вътрешното убеждение, че история има само в Оксфорд и в Харвард. Ето как културни стереотипи, които са изграждани в продължение на векове, разпространявани съзнателно и несъзнателно от различни хора, могат да повлияят върху писането на история, при това да повлияят върху писането на история така, че се възпроизвежда това, което е писано, оценките, които са дадени, без историкът дори да е длъжен да изявява своите теоретични предпочитания, своите граници на интерпретацията и, с други думи, без да поставя себе си под въпрос ни на малко, в никаква степен. Това се отнася особено за точно това, което беше писала една българска историчка и нейното име няма да казвам. То е, така да се каже, банално, що се отнася до второто име, бащиното или фамилното име. Едно от най-старите и разпространени български имена. Но англичанка да му се не види. И тя обяснява какво става на 9 септември. На 9 септември има някакви обстоятелства, които карали съветската армия и съветското ръководство да изчакат от Дунава, да не навлизат, обаче да осигурят възможност на Комунистическата партия да организира преврат и да завземе властта. Това беше нейната теза, която, разбира се, е невярна. България е могла да излезе от войната доста по-рано. Не на 5 септември, когато в София идва Кочо Стоянов, генерал Константин Стоянов, командващия 5-та армия, щаба е базиран в Скопие. Не на 5 септември, когато ще се опитва той да прави преврат и властта да вземе Александър Цанков, а много по-рано. Да кажем, по времето, горе-долу, когато срещу Мусолини е извършен преврат, той е затворен в Северна Италия, след това освободен от Ото Скорцени, след това създава Република Сало, т.е. някъде горе-долу по това време България могла да започне преговори. Не със Съветския съюз. Не непременно със Съветския съюз. С Съединените щати, с Англия, в които е в отношение на война от 13 декември 1941 година. С тях именно е могло да се преговаря. И България да излезе от там. Могло е Чърчил да вземе решение за отваряне на втория фронт и за обединение на англо-американските войски, които да извършат десант
в Южна Италия и в Гърция едновременно. При положение, че Турция е неутрална и се държи на неутралитета си, както изглежда, няма намерение да влиза в войната. Могло е това да направи Великобритания, но не го е направила. Могла е България, без да го прави това Великобритания, да излезе от войната, да започне преговори. Но тези преговори не ги започва никой. Защо не ги започва? Защото България влиза в войната, тъй като един елит около царя. Разбира се, трябва да посочи на първо място Богдан Филов, а и някои други вярват, че Германия ще победи в тази война и ще ни даде Македония. Един човек, който е бил тогава юноша, преди няколко десетилетия, каза ми, ние всички вярвахме, във всеки случай младите, тези от градовете, вярвахме, че Германия ще ни даде Македония. Само чакахме да дойде този момент. Но много скоро започва да се очертава друга истина, че няма да ни даде, че няма да стигне до там, да може да ни даде Македония. И дори в края на август, когато вътрешният министър Александър Станишев, хирург Александър Станишев, който е назначен за вътрешен министър в правителството на Иван Багрянов, отива при Богдан Филов и му казва, че ще бъде добре да бъде дадена независимост на Македония. Филов веднага го отрязва и казва, че не, ние ще се бием за Македония до край. А в този момент, в този период, точно, е очевидно, че няма какво да се биеш за Македония, след като всички виждат, че Германия е загубила войната и България предупреждава, на българското правителство е предупреждавано не веднъж, още от началото на войната, още след като България обявява война 1941 година, декември, на Великобритания и Съединените щати. Предупреждаване от Рузвелт, предупреждаване от Чърчил. Чърчил също заявява в края на 1943 година, че българите трябва да бъдат бомбардирани. При това не казва българите, а когато говори за българите, казва чакалите на Балканите. Но заради чакалите на Балканите трябва да бъдат бомбардирани, казва българите, за да притиснат или да окажат влияние върху правителството, за да излезе от войната. Всеки може да провери какви са пораженията, колко хиляди души са загинали, колко сгради, частни и обществени, са били разрушени. Това го има в интернет. И значи, кой тук трябва да пише история? Какви хора трябва да пишат история? Трябва да рискуваш, да бъдеш малко в периферията, но да останеш и да удържиш гледната точка, която се вписва в собствената история, в исторически формираната колективна културна идентичност. Подчертавам това, колективна културна идентичност. На базата на която по-нататък продължава да се развива националната идентичност. Което не значи, разбира, че всички трябва да мислим и да говорим едно и също, защото, както казахме по-рано, ценностните гледни точки не са нещо еднозначно, защото нацията и идеята за нацията и националната идентичност съумява да привлича и други ценности, модерни ценности и се осъществява това, което Антони Смит нарича хамелеоноподобни сливания, което правят националната идентичност едновременно и единна, и многообразна. Завършвам като подчертавам това. Или както казва Ренан, той говори за наследството, получено в неразделна форма. Под неразделна форма ние разбираме днес
идентичност. Тоест, повече или по-малко елементи, които не са същите, които са развити, но се повтарят. Това е неразделната форма. Завършваме тук този път.